Поздрав хора, аз съм Chips и това е клип на League of Legends, първи епизод, в който игра за Mid. И къде отива мастера? Мога, къде отието за мастер? Добре. Сега играем League of Legends за в момента това е първи епизод. Искам не знам всичко съм ми това е това. Нещо съм покаял. И мисля, че фирата има бъги. Так ще покажем. Да, също така съм качествено с Мек. И не знам, реших да стахна на бързо стахна. Явно единствения БГ и какво правят? Тези какво правят ми научили? Защо не съм акаунт на един приятел, това не е акаунт. И в... Да. Може да запитваме теми. Това ще е първи, моя първи клип за, нали, предполагам той ще се клипа приемне. Сетая. И също доста струва на опоненци, но не е чак такъв потенциал. Кайо. 6 лева много хубави. Но... Ще се опитам да... Аз хитвам и да... Трънда! Ама горе, какво трънда? Трънда. Разкарай се, бе, бъдте. Така, взимам фарма и да, напред. Добре, водя го по фарм, който... Да, за много хубаво. Така по принцип се фарми много, а Z се трейдва също. Фуреш, бум! Да, виждате, ще е труден опонент, но ще мога да се справя с един Кайл. Искам да почвам да идват повече. Не, боли. Поне за фарм. Кайла наистина не боли. И защо? Защото ето ми не е автоматично открито това. Трънда! Гол! Да, никъде. Да. О, фукинг трънда! Рапорт трънда. Може би от Z ми ще остане Z топ. Добре, няма. Отивам на топ. Малко ще е тъпо, защото аз обичам да играм. Любимия ми да е това. Няма да мен. Това знам го, но какво е така? Това е просто. И ще се надявам да е Виктори, защото аз искам Виктори. И искам още нещо, да не умра за първи път. Затова се... Дехер. Добре, справих се. О май гад. Реали? Трябва да те не знае какво иска. Просто. Коста, пич! Коста. Ох, този трейд ми хареса. Значи, Z някой каза, че много труден герой, аз не го смятам така. На мен Z не е много удобен. Трънда! Ну! Ами! Гол!
Добре, ще се надявам да го рапортнем. Това е единственото нещо, което искам. И знам сега, ако отида там, как ще ми счупат за отрицателно време, затова ще сякам патреона. Да, нямам го този скин, спокойно ползвам Махаджоко. И игра на максимални графики, което стабилно определено не ми влачи. Вехе, и ти. Добре, дълъг. Става. Тръндата е нуб. Трънда, гол Алфа Трипли. Добре, трънда явно от власт. Не знам какво прави с нашия филм. Никаква представа. Но мисля, че трябва да застана малко атака. Не малко, стабилно много. Всъщност той такъв нуб не прави нищо. Той вижда Кайла го чупва как бие и мига даже. Да, добре, ефектно. Той отива на бок, аз ти на миг. Да, гол. Добре, тръгната се оказа, че е тъп, но не знам кой да е. Мърди ми сега проверявам какво е. Това не ми пука какво е. Знам само едно, но и толкова. Кайла боли, много боли. Добре. Само да дигна 6 и ще го убия супер бързо, но до 6 има малко да така. Последен дигам 6 е проблема, да. Това. Оп. Добре, 6. Перфектно. Проблемът е, че Кайо 6 е много по-опасен от Z6. Оф, този... Защо върша ролята на джунгъл, не мога да разбера. Ходя си аз като първи пич. Оп, този ще умра, от сега го знам. Ко става пич? Добре, аз се виждам. Както се вижда, имам 4 човека. Да, стопа. Добре, сега пантето поне е също Фьора. Панте може да разбие Фьора, според мен. Казвам, нищо мога да направи. Той... Да, разбие. Само ето сега, той може да ме стипи за отрицателно време. Не, аз умирам. Си малко съм мъртв. Ако правиш такива нелепи неща. Добре, мастера идва. Радвам се. Но може да спре да крисва форма. Все тая. Пантето ще се справи. Би трябвало. Моля се. Не, убивай. Браво. И важното е, че уби други. Не е чак. Понял? О, браво, момченце. И тя е добра, яко. Гледайте в прекъсването. Дано... Не закъснам чак много. Дано тръндата ми сел на играта. Той къв е нуп. Между другото сега съм малко експлозив, защото снимам. Оставиш? Не! О! Кажи. Много е. Хора, виждате, аз просто вече 5-0.
Чуєш, нещо, което очакваме, всичко да послушаме. Тук цял две филми. Но все една слаб. Но. Но. А сега ще не говоря много, просто съсредоточен съм в игра и да, фидвайте Кайла, перфектно. Защото фидна в тебе изобщо не е опасно, изобщо не е опасно. Сега. Аз вече съм пътен. Всъщност, панци полезе. Не знам защо вече работи в Джинго. Мисля това просто. Да. Няма да. Добре, аз съм 7-0. Това е просто перфектно. Да. Добре, аз съм единствен, който може да го килим. Аз съм нещо. Виж, че това ще е ГГ за нас. Да. За нас, 100% е за нас. Супер финанса. Много повече, да. Не съм... Още сме early game. Мисля, че те ще се ранят. Репорт! Трънда! Трънда, каза!
просто сяду и да долу. Не, ассист. Ну, да. Не волнуйся. Точно, более. Да. Стабильно, да. То, что вы всеки пъти имате по футбол, без тръбата, всичко това ще пършва. Той не знае къде се мира. Сега го кажа. О, да, той ще го пребие. Няма нищо. Той ще не люби. Добре. Тук, дорасне ли го взема? Хора, малко тук им пада, да се пада за рецепия трън да ходи. Само вписвам. Ще бъде. Не! Не, problema é que eu fazer uma estudinho. Не тук. За кой не би целият да ми философия? Да, так. Си. Но никой не го поставя. Това си толкова много не е запратни. Не се дай. Ето. Аз. Ако се жаба. Да, отиваме. Добре, конечно, много се не знам, но все това. Добре, този лъкна. Российскую помощь? Сейчас искам асистент, блядь. Я видел, как он такой является как он раскрутился. Ну, ты детали. Мастер вышел супер мало. Ого. Не, защо ръкометна? О, това може. Да не обръща. Перфектно.
Добре, взехме. Тия. Няма добре. О, да, фиорд. Не. Добре. Добре. Вече много. Ох, какво ще взема. Трябва да си избия този навик да натиска малко. Много ми е трудно. Един Кайл. Просто Кайл. Отивам на бота, може да се опитам да взема мастера, ако не фидна. Да, фидна. Все пак това е моя фидна. Наша мастера е на къде же си смърли? Да, но те си знам. Той едно в едно не може да се. Той е много. Бихме. Дори не знам къде да направя. Сериозно? Е ли толкова не също му кила? Какво е? Не знам. Ето ги видите, идва дъпка. Дъпка. Не. О, добре. Добре, много. Докато знам. Йора ми е. Добре, сега пък ще помогна да се справя. Ще и късно чуя. Трябва да къде не слушаме начин. Да, гледай го. Ултимейт? Баш тъпия човек. Ще го бие докато се хилва. Ултимейто му минал тогава. Добре, да ще гледам. Антон е добър. Супер мощно. Не пекне към кой. Да. Мастера мога да направя. Без проблем. Трябва да имаме ултимейт. Естествено. Пади. Как да направиш? Ох, добре. Добре. Това беше дефта. Ето. Искате да знаете. Добре, къде ще пушна? Това без проблем.
Взехте. Браво, браво. Супер. Раз, че сте я взели, но много хубаво нещо не умират. Как? Готово нещо. Бутрест. Готов съм. Сега бие супер голям ден. Не, да, колкото ми е так ден, че толкова и бие с ултимат. Да, преди това. Сега нямам чак толкова хубав фарм. Но по принцип се след фарм, не мога да кажа. Видите, такъв много удобен за фарм. Между другото, тези с малък армор много бързо ги разбивам с това. 35% от техния армор. Смятате за какво става дума. Добре, не може да си толкова кажете. Има Фиора. Това е Фиора. Фиора, брат ти. Скибе. Да. Толкова и беше. Толкова и беше сега. Я, трипълката. Моята трипълка. Добре. Добре. Стана, не точно да бих. Но пак е нещо. Добре, сама справих добре. Много странно. Но пантето също е много добър на нас пора. Добре, сега. Хидра. Не знам защо искам да взема хидра. Просто хидра ме пият. Идваме. Вече играта доста така продължава да влизат се хората. Много въобще на доста не влиза. Но това е шен. Това е технично. Не ходиш, това е технично. Да, наистина прав. И сега почваме друг. О, добре. Аз не знам. О, добре. Кой е техните ми според? Оп, ей, перфектно. Добре. Отново два инхибитора сега умират. Перфектно. Ти едно пърно ли искаш да ти едно? Тоест, това не беше едно. Да. Рекол. Или да, това е ГГ за нас. То сега се вижда победата. Те нямат Мастера и Фиора, които и двамата ги разбиваме. Трипък. Сериозно. Добре, квадра. Не беше квадра. Уау. Не, аз стоя в квадра. Сега мога да ме разбият в квадра. Но... Съм се по-внимателно. Както се вижда, пуснали сме трите коли в базата. А ти си лесен кил за мене. Елено си лесен кил за мене. Добре. Да, може да е фармането е опит. И взимаме хидра. Много хубаво нещо. И вече доста хубав демидж. Аз хера. Да, и този другия българина.
Българите винаги керат лигата на хора. Да. И... Да, това е хубав билд. Не знам какво е, но просто. Не казвам, че билда малко хубаво. Да, барон. Не влизам. Не е проблем. Да, си най. Дъндър, най-малко. Бум, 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 бум. Бум, бум, бум. Кой е умрял от барон? Маскар е умрял от барон. Директ. Така е взех на барона. Да реховам. И ще се питам да направя тези доста повече демидж, ще си взема едините файти. Добре, трендът се справи. Не вярвам, че може. Трендът ми е голям. Вие с нея бе човек. Имаш най-яки ултимейти в цялата лига и ти не се биеш с нея. Така, оборудър. Финиш. Да, играта си първо. Да, аз се случвам какво за отрицателно време. Готов съм. ГГ. Абсолютно. Ай, сега да се... Да, ГГ. Ето тук е гаден. И това е първият ми клип. Надявам се да ви е харесал, хора. Можете да се абонирате за нашия клип, да, и до следващия клип.